Виж, не е много ясно как ще се избистри Матилката около кариерата при Лукорско. Ага. Да, която обслужва строежа на северната тангент. Мали! На северна тангент. А какво е тангента? Това е танк, който е бил на рентген. Скъпи приятели, след репортажите ни за нередностите около строителството на северна скоростна тангента, с нас се свързаха от агенция Пътна инфраструктура. Браво, бе! Те са възложители на обекта, по който за 17 км се харчат 234 милиона лева. От агенция Пътна инфраструктура ни поканиха на специална среща с собственика на табаните на Кремиковци, строителния надзор и изпълнителя на северната скоростна тангента. Можете ли да кажете какъв точно е този терен? Какво представя това нещо? Че на него имаме добив, пък не е кариера. Нещо много странно така се получава. Терен е закупен от фирмата ни през 2013 година при условията на явен търг с надаване, където ние спечелихме търга и станахме собственици на тези терени. Те от Кремиковци. Тогава синдика на Кремиковци ви ги е продал. Официален търг, който е обявен и ние сме печелившата фирма. За колко пари? Сумата е доста висока, тъй като е търговска тайна, няма да я споменавам. Но аз си знам, над 500 хиляди лева. Правилно, да, точно така е. Добре, кога започва строителството на северна тангента? 2015 година. Така, 2013 година вие знаехте ли, че ще има такова нещо там? Не. Не е сигурно. Ние просто купихме терени. Не виждам нещо, кой знае колко е апетитно, но вие влагате половин милион. Съвпада с стратегията за развитието на нашата фирма, защото ще имаме и последващ инвестиционен проект, най-вероятно на този терен. Този терен има начин на трайно ползване, насип, насипище. Това всъщност се натрупа на скална маса и почва от разкривката на рудни Кремиковци, която през годините е била отнасена там. Материал, който извозвате, той фактурира ли се между другото? Естествено, всички плащания са по банков път. Тем добре ли се печели от този материал, като го дадат? Това е все пак фирмена стратегия. Мисля, че няма нужда да отговарям на този въпрос. Думата кариера никой не е споменава и няма нужда да бъде споменаван. Това е насип на сипище. Не е добив. Това е извличане на скална маса, за да може да освободиме парцела си. Тоест, вие чистите, вие в момента чистите парцела. Ние изчистваме парцела. Това звучи наистина много, много интересно. Това, че можем и този материал има някаква стойност, има някакви качества, които могат да бъдат вложени, е само плюс за нас. Абсолютно случайно. Се, че там е северната тангента, че сте вложили половин милион и че сега този материал се използва. Случайност, която за нас естествено е добре дошла и е използвана. Тъй като нашият, така наречен, материал от нашето място е доста близо, ние сме да твърде, че сме спестили и пари за данъкоплатци. Добре, ма малко разбирате ли, вие излиза малко, че като че ли човек има чувство, че сте знаели, че там две години след това ще има северна тангента. Нали, малко, ако е така, е наистина доста нечестно, защото нали, не може някакви фирми, които да са те селото уважение към вас и вашата фирма, да знаят предварително и да имат повече информация от други фирми и така да имат. Аз искам да пак да споделя, че ние сме закупили терена на открит, явен търг с явно надаване. Който е имал желание, е можел да участва. Добре, ако искам да кажа друго сега, ако вие сега, след северната агента, когато се финализира окончателно всичко, ако вие не инвестирате в нещо на този терен и не построите или не направите нещо, наистина ще има много въпросителни. Може да има много въпросително, но искам пак да отбележа, че тъй като в момента този терен е зъпа, ние нямаме и право да строим. За да стигнем до следващото инвестиционно намерение, ние ще трябва да направим всички необходими постъпки по закон. Горе-долу, до колко време да очакваме, че вие ще имате някакъв обект, защото все пак сте инвестирали половин милион там. Бе. Така е. Никой не да дава толкова много пари, за да се изчисти камъните оттам или да се изчисти терен. Това е било решение на фирмата, взело се на управителен съвет. Имали се 500 хиляди, дали се. Да, точно така. За щастие, мисля, че начинанието е добро и се радваме, че може да помогнем. Усещате ли това как звучи? Не знам за вас как звучи, за мен изглежда като нормална търговска сделка. В момента обмисляме следващите инвестиционни намерения, които към дадения момент сега все още са неясни. Над половин милион даден за уж неясни инвеститорски цели. И чист късмет, че наблизо започва да се строи супер скъпата северна тангента. Родина мамо с късмет, дай ми половин милион и ми гледай тангента. Остават тежки съмнения, че някои хора и някои фирми имат повече информация от други по държавните работи. С нетърпение очакваме Матилката около тези инвестиционни намерения да се разсее. За господаря на ефира Дани Йорданов. Уникална държава! Уникални оправдания! Уникални случайности! Браво, Малинко! Даже бих казал, че половин милион лева са най-голямата случайност, за която изобщо съм чувал аз.
Рискът при големите случайности е, че в тях остава и голяма доза съмнение, Ненчо. Затова ние сме длъжи да проверим дали все пак нечи общи интереси не стоят в условата на тази така наречена случайност. Така е, малинко, съвсем скоро ще отидем и при представител на консорциума, изпълнител на обекта, както и при строителния надзор. Ще ги посетим.